В Разград започна инициатива за събиране на информация за състоянието на военните паметници и паметни площи на територията на областта. Всички материали, включително и снимки, ще бъдат подредени в изложба на 2 юни, ден на Ботев и загиналите за свободата и независимостта на България. Целта на инициативата е насочена към познаване и опазване на историческите старини, не само като паметници на материалната култура, но и като предаване на знания от поколение на поколение. Идеята въздикнала на среща между областна администрация и Съюза на ветераните в България. Те подкрепили инициативата и изразили мнение, че военните паметници като символ на хилядите знайни и незнайни гробове на български войници имат особено историческо значение и трябва да се допуска да бъдат забравени. При описването на обектите ще бъде използвана и собственоръчно направена карта с населените места на територията на областта, където има издигнати паметници, поставени паметни плочи. По информация на Силза на ветераните, в Лодгорето те са около 100.